моята VBOX YouTube. Аз съм FrostDonovi. Това е моят бъкет сервер за Minecraft. Направи го, но има там плагини. Седем страници с такова, два плагина. Тоест не ваде, няма значение, просто ще обясня. Така, аз направих сервера, обаче нали слагам си всичко IP и не ми дава, в смисъл някой като се опита да влезе, не му дава да влезне. Не знам защо, така ако някой знае и да ми каже, всеки първият, който ми каже, там, който му обясни как да го оправя, за да може и други хора да влизат, получава права в сервера. И така. Само моята къща малко забива. Надявам се флипа да не се вижда. Така, тук има някакви лупови тени. Тук кварц, храна, малко айрон, тук торче, торчето не си не вярвам, ще трябваше тук бъдат. Така, тук някакви там броня, едно меч и лък, енчантнати. Така, тук нагоре отиваш за често ума. Така, ако нали оправя сервера да може всеки да влизат, ще той е привет сервер, обаче след като няма как да влиза никой, няма как да е привет. И затова след като този, който ми помогне да помогне там, нали ми помогне да влезна, да може да влезе и другите хора, ще получи права в сервера, ще бъде админ като мен. И вече от тук на там ще си направим клип на сервера и който иска да се кандидатира, който иска, нали, да пуска кандидатура. И Ще измислим права, такова какви изисквания трябва да има, за да кандидатствате в сервера и така. Ще има много евенти, няма да лагва, няма да компонент доста добър, няма да, нали, да се грифи и така. А ако по случайно някой грифи, този път е грифал някой, яде бан, а другият си, нали, му се връща всичко, което му е взето или щупено. Еми, това беше като цяло. Това исках да ви кажа. Сега това беше, няма друго. Надявам се някой да ми помогне да си оправя там работата, за да може и други хора да влизат. И така. В момента се чуди дали да правя нещо, да продължа епизод или това да бъде само
Не знам. Така, този сервер ще бъде с... Този сервер е с плагин, но... нали, няма да... шопове нищо. Ще, заради евентите, които ще правиме. И няма, нали, няма това нещо ладно. Така. Няма да има шопове, нито... Ще видим спам, ще може и да има, не знам. Но със сигурност ще има. Така. Както казах, шопове няма да има, заради евентите. Евенти ще има почти всеки път. В смисъл, всеки път, когато има админ в сервера, ще правим по евент. Ще правим по няколко евента. Ще има PvP евент, моб евент и всякакви такива. И това беше, това исках да ви кажа. В момента малко ми лагаме заради това, дето хостам сервера и снимам. Обикновено иначе няма да лагва сървър, няма нищо, няма да забива, няма да краша и така. Това беше. Така, пишете коментари. Казвайте как да го правя, за да... Всъщност ще си оставя скайпа в описанието, за да може който знае как да оправя сървъра, да ми пише на Skype и така. И аз бях просто на вид. Това е моят сервер AlmusCraft. Ще има и сайт. Сигурно. Може би, не знам. И това е. Чао.